Здравейте хора, намираме се в Стария град, Поморие. Искам да ви покажа един тристаен апартамент с 2 бани, 2 спални и една голяма всекидневна. Апартамента ще се издава до ключ. Без такса поддръжка, с южно изложение. С морска гледка, голяма тераса, Ако искате да разберете повече за този апартамент, може да ми се обадите и да дойдете да го видите.